Иванова. Ивана, да се прибере. Това чакат всички в Дупница. Масово слуховете в града, защото и такива плъзнаха, сочат, че тя е добре. Хората се надяват наистина да е добре, но се крие по някаква причина под чуждо давление и не желая, може би, да се прибере. Смята се, че е жива, защото в социалните мрежи пак е имало активност. Има ли данни обаче за това, че е жива и че е добре? Появиха се информации, че е реагирала под постове в социалните мрежи. Има ли, факт ли са тези твърдения или за сега всичко е само надежда и нищо повече от надежда? Антон Чавдаров да включим. Включваме. Добро утро. Да, добро утро, здравейте. Повече информация за това, реални ли са тези реакции в социалните мрежи, очакваме все още от полицията, все още от отдел киберпрестъпност. Проучват кой сменява профилната снимка на Ивана, кой харесва публикации от нейния профил, изобщо цялата тази активност. Предстои, надяваме се, да стане ясно дали е дело на Ивана или на някой, който по някакъв начин е овладял профила. И иначе, да, пореден ден, който започваме с надежда момичето да бъде от Крито. Аз съм заедно с заместник кмета на Дупница Бойко Христов. Господин Христов, последната информация при вас каква е? Има ли напредък в издирването някакъв? За момента няма информация за някакъв напредък. Проверяват се всички сигнали. Работи се, разширява се периметъра все още. Проверяват се и вече минати местности. Всички сигнали, които са подадени, благодаря на органите на МВР, че успяват с голям ресурс хора да бъдат проверени. Но за момента нямаме информация, която да ни подаде нещо обнадеждаващо. Какви са сигналите най-общо? За какво съобщават хората? Че се я забелязали, че се я видяли, че друг човек им е заприличал на нея? Да, противоречиви сигнали в социални мрежи, в обаждания към дежурния полицай. Общо взето, всеки, който е видял снимката на Ивана, по един или друг начин се опитва да помага, което е от една страна добре, от друга страна може да ограничи вниманието на органите на МВР. Но за нито един сигнал ли не е доказано, че е абсолютно сигурен и верен, не, че Ивана е забелязан? Не, и... не, за нито един сигнал, да. След ден четвъртък насам нямаме информация да е забелязана. Вчера разговаряхте с родителите, ясно те са в много тежко положение. Съдействат ли и изобщо разказват ли нещо, помагат ли по някакъв начин на разследване? Да, родителите бяха при нас в общината. Говорихме доста надълго и на широко за Ивана, за въобще за ситуацията, как се стигнало до там. Ние сме на среща, помагаме с каквото може. Заявили сме нашата подкрепа към тях, въобще към действията, които и в момента ще текат и днес. Но състоянието не им е добро, за да могат да водят нормална комуникация. Хората са страшно притеснени. Знаете, това е вече седми ден, текат издирвателните действия. Не знам какво да кажа. Тази активност от профила на Ивана в социалните мрежи, следите ли е и за вас това ясен знак ли е, че тя е добре? Или по-скоро не трябва да обръщаме внимание на социалните? Според мен по-скоро не трябва да обръщаме, защото са подвеждащи информациите. Говорил съм и преди малко и с нощи, докъсно с началника на районното управление. Постоянно поддържаме комуникация, за да знаем дали има нещо, което е в случая като сериозен сигнал. Няма данни за момента да... Нали, пак това са работи на органите на реда, да проверят киберсигурността и... Не ви е съобщено за някакъв напредък за профилната снимка? Не е съобщено. Как ще продължи акцията? Днес доброволци нужни ли са? Изобщо нужно ли е нещо, за да стане издирването по-ефективно? Всеки един ресурс от хора, дали доброволци, дали Държавно горско стопанство, жандармерия, органите на МВР, всички, всеки един ресурс от хора е от полза. Хора, които имат вили, къщи, които не се ползват, ние призовахме вече да проверяват мазета, къщи, които не се използват. Всеки един ресурс от хора, които искат да помогнат в този момент, е нужен и ще бъде от полза. И може би да дадем съвет на хората, които подават сигнали. Казахте, че те са много разнопосочни. Ако някой му се стори, че забележи Ивана, какво да направи? Да, според мен... Да я последва, да я заговори? Абсолютно, да. Не трябва да се оставя, ако се стигне до там да бъде забелязана,
задължително да бъде последвана и да се уведомяват вече органите на МВР. Благодаря ви, господин Христов. Да, издирването на Ивана ще продължи в рамките на днешния ден с всички възможни сили и на полиция, и на община Дупница, и на доброволци. Да кажа, че този разкривен Мики Маус, който се показваме в покритията с кадрите по темата, е всъщност, ето това е сменен, това е като профилна снимка в момента ли, колеги? Вместо нейната така, другата снимка, която е била обичайно там. За мен продължава да е изключително странно, как толкова спецове от кибер не знам си какво, толкова време успяват ли да видят откъде е влизано, от какъв IP адрес, кога е сменено, ако някой друг има контрол върху паролата и може да има контрол и върху всичко останало, и върху поведението, и да е свързан с изчезването. Предполагам, че и психолози могат да разсъждават по начина, по който изглежда това, което виждате в момента. Все още чакаме и се надяваме на добри новини. И да, все още нямаме информация. Наистина ли има реакция от нейна страна или от чия страна от постове в социалните мрежи? Аз съм в тази група да намерим Ивана, където се твърди, че е имало реакции от, сега да видим, има да, от нея, защото видях информации, че всъщност става дума за лайкове под коментари, които защитават нейните родители, защото знаете, че и такива дискусии за ролята на семейството и на родителите и се появиха в социалните мрежи. Но да, изисква много внимателно и детайлно преглеждане, за да се ориентираме наистина къде е нейната реакция или пък някаква реакция от нейно име. И в двата случая е важно да се установи, ако има нейна реакция и ако има реакция от някой, който пък има достъп до паролите. Следим тази тема. Още повече, че няма време. Ако тя наистина е сама навън... Времето е важно в случая. Времето върви и то не е в ничия полза.